не се препоръчва за лица под 20 години. Изказванията във филма отразяват мненията на участниците в него. Да се гледа по собствена преценка. Погледнах в очите на Путин и видях хладнокръвен убиец. Когато погледнеш в очите на Путин, виждаш КГБ, КГБ, КГБ. Хората, които са в опозиция на Путин, са взели съзнателно решение да жертват живота си. Ако Владимир Путин можеше да ме убие по начин, който не води към него, щях да съм мъртъв. Лице в лице. Путин. Садам. Шук Найт. Ескобар. Шварценегер. Среща с Путин. Работил съм в съвета по национална сигурност при 4 президенти и разбирах много добре как работи политиката на много високо ниво във Вашингтон. Имаше период, в който сякаш имаше реални възможности за отношенията между Запада и Русия. Отчасти, защото по време на администрацията на Буш, Путин още търсеше начин да работи с Запада. Той беше първият лидер, който се обади на Буш след 11 септември и предложи помощ. В Белия дом не бяха очаквали такова нещо. Погледнах го в очите, той е много открит и може да му си има доверие. Успях да усетя душата му. Президентът Буш се срещна с Путин и после направи прочутото изказване, че е погледнал в очите на Путин и е видял душата му. А след първата си среща с Путин, аз се върнах и докладвах на президента Буш, че съм погледнал в очите на Путин и съм видял хладнокръвен убиец. Джон Симпсън, редактор в BBC. Прекусил съм Русия надлъж и шир. Като страна я обичам много. Харесвам и руснаците, макар че те често са трудни хора. За първи път разбрах за Путин и го видях в кабинета на човек на име Анатолий Собчак, кмет на Санкт-Петербург. На бюрото точно до неговото седеше един дребничък човек с леко остри черти и с светла коса. Изглеждаше много скромен. Това беше самият Владимир Путин. Тогава не говорих с него. И защо той не беше важен? Ще се изразя по друг начин. Ако трябваше да направя списък с 100 най-вероятни бъдещи премиери на Русия, неговото име нямаше да фигурира. Смятам, че много хора бяха на същото мнение. Мнозина бяха изумени от това, че Путин се издигна толкова бързо. Глеб Павловски, бивш руски политически съветник. Политическият съветник не избира. Той изслушва хората. Моят клиент беше Кремъл. Кремъл на Елцин. А задачата беше да се създаде идеална ситуация за слизането му от власт. Парадоксът беше в това, че се занимавахме с проблема с приемника на Елцин, но не знаехме кой ще е този приемник. Самият Елцин също не знаеше. Тоест, решавахме въпроса как да спечелим изборите, независимо кой е кандидатът. Ако Елцин ни бе довел жена, моряк, работник и беше казал, това е човекът, щяхме да кажем добре, ще изберем него. Той ни доведе Путин. В края на 70-те родителите ми решиха да напуснат Съветския съюз. Помня, че
Питах мама, защо са решили така. Тя ми каза, знаеш ли, може или да жертваме живота си в борбата с този режим, или да живеем другаде. А не сме готови да се жертваме. Маша Гесен. През 90-те се случиха много неща, чиято законност беше съмнителна. В даден момент Елцин осъзна, че ако опозицията дойде на власт, има голям риск да бъде съден. А Елцин със сигурност можеше да се озове в руски затвор до края на дните си. Най-лесният начин да избегне това беше да посочи някого за свой приемник и да се погрижи този приемник лично да гарантира, че Елцин няма да бъде съден. Само дни след като Путин стана премиер, започна серия от терористични атаки. Среднощната експлозия е срутила 64 апартамента един върху друг. Живите са спасени, остават само мъртвите. Путин става главнокомандващ, а Елцин не го спира. Това не е послание към правителството, а към народа. Затова и отговорът трябва да бъде подобаващ. Трябва да е твърд. Той става много популярен. Както е абсолютно неизвестен, Путин не само става известен на всички, но става и най-популярният политик в страната само за 2 месеца. След първата експлозия в жилищен блок, отидох при моята редакторка. Тя ми каза, че според някои хора това е работа на ФСБ. ФСБ е агенцията, която наследява КГБ. Засмяхме се, защото идеята беше откачена. Но после станаха няколко странни неща. Първо, един политик, който се изказа в руския парламент, спомена кървавата експлозия в Волгодонск. Само че това изказване беше направено 3 дни преди самата експлозия. Първоначално намирах за смешна идеята, че това е работа на ФСБ, но 6 месеца по-късно това изглеждаше най-вероятното обяснение, че това е нечий план да превърне Путин в най-популярния политик в Русия. Като знам колко е безскрупулен Путин, не бих се изненадал, ако руското разузнаване стои зад тези експлозии. Да взривяваме собствените си жилищни блокове, това наистина е пълна глупост. Владимир Путин. Днес в Лондон властите разкриха, че бившият шпионин на КГБ Александър Литвиненко, който загина вчера, е бил убит от рядка и смъртоносна радиоактивна отрова. Марина Литвиненко, вдовицата на Александър Саша Литвиненко. Саша работеше за ФСБ срещу организираната престъпност, но после разбра, че нещо не е наред. Особено по въпроса с корупцията, която започна да става много сериозна в ФСБ. Той казваше открито, ФСБ се превърна в много опасна организация. Той беше начело на отдела за вътрешни разследвания и се занимаваше с корупцията в руското разузнаване. Откри много неща и си създаде много врагове. Стигнах до извода, че операцията на ФСБ по убийството на господин Литвиненко вероятно е била одобрена от господин Патрушев, тогавашният директор на ФСБ, както и от президента Путин. Всичко започна в полунощ. Изведнъж се почувства много зле. Не можеше да говори, защото цялото гърло го болеше и беше побеляло. Всички тъкани в него бяха увредени. Опитах се да го успокоя, казах му, Саша, ще се оправиш. И тогава видях, че косата му е по ръкавиците ми. Това бяха последните 2 дни от живота му. Всичко продължи 23 дни. Беше мъчение от самото начало до края. Когато решихме да вземем проба от урината му, откриха полоний в нея. Всички бяха в шок. Това беше първото в историята разследване на убийство на човек чрез радиоактивен материал.
Литвиненко оставя предсмъртно послание, според което няма съмнение кого смята за свой убиец. Господин Путин, може да успеете да накарате един човек да замлъкне, но гласът на протестиращите хора по света ще отеква в ушите ви, докато сте жив. Много е важно хората да разберат колко обичаше живота. Той беше пълен с живот. Опитваше се да помага на хората. Саша беше нормален човек. Никога не е очаквал да се превърне в герой. Искам целият свят да разбере, че Русия не е Путин и Путин не е Русия. Ако трябва, без да се замислям, да изброя хора, загинали при загадъчни обстоятелства, които Путин би искал да види мъртви по някаква причина, мога да започна с Анатолий Собчак, починал от загадъчен инфаркт. Сергей Ющенков, член на парламента, застрелян пред апартамента си. Юрий Шикочикин, разследващ журналист и член на парламента, починал от странна алергична реакция. Станислав Маркелов, адвокат по човешки права, и Анастасия Бабурова, която случайно е вървяла до него. Наталия Естемирова, чеченска активистка за човешки права, отвлечена и открита мъртва. Анна Политковска, разследващ журналист, оцеляла след един опит за убийство чрез отравяне и застреляна в жилищния си блок. Понякога съм получавала... Рекордът ми е 400 заплахи за седмица. Бих била глупачка, ако никога не мислех за рисковете за живота си. Ще обясните ли какво е интернет? Netscape притежава 90% от пазара на браузъри. Пиксело на излъчването в интернет. Присъединете се към globe.com. Долината на успеха. Тази вечер от 21:55 по National Geographic. Знаете ли, че за да не загуби от качествата си, виното, което консумирате, трябва да е съхранявано при постоянна температура от 12 до 14 градуса Целзий и влажност от около 65%, без досег до пряка слънчева светлина? А знаете ли, че в складовете на Sea Wines стриктно съблюдаваме тези принципи, за да пиете вино с отлично качество? Племеницата на Ева от Милано май има на какво да научи дамите от улица Хармония. Прането остави на мен. Ау, ще ни покажеш ли някой трик? Веднага! Сега идва лесното. Хвърляш пералнята и пускаш. А прах за пране, може би? Прах? В кой век живеете? За новите супер капсули на Savex не сте ли чували? Иновация от Savex. Мега концентрирана формула за супер изпиране и парфюмно ядро за уау аромат. Savex Super Cups. Супер лесно, супер ароматно. Безгрижно и комфортно. С новите пелени Пуфис, вече по-тънки и удобни. За всички малки и големи приключения. Пуфис попиват отлично и са дишащи. За здрава бебешка кожа. Прилягат точно за свобода на всяко движение. Довери се на избора си. Нови, по-тънки Пуфис. 25 витамини и минерали, 18 аминокиселини, 26 плодове и зеленчуци, 12 храносмилателни ензими, 14 зелени храни, 12 медицински гъби, 40 плюс антиоксиданти. Как да си набавим всичко това? Уникално! На помощ идва Alive. Натурална супер храна в една единствена таблетка. Подпомага нормалното състояние на енергийния баланс, имунната система, сърцето, очите, костите. Усвояват се от организма до 20 минути. Мултивитамини Alive. Гръбни енергия веднага. Не вярвате в ефикасността на продуктите против стареене на кожата? Аз съм доктор Ясмина Лалошевич, специалист по антиейджинг. Много жени ме питат как да се борим с стареенето на кожата. Отговорът ми винаги е един и същ. Радикалните мерки не винаги са решение. Лореал Париж Ревиталифт Лейзър. Грижа против бръчки, която дава все по-добри резултати месец след месец. За 2 месеца употреба намалява видимостта на бръчки от 3 години, а за 6 месеца 7 години. Дългосрочната употреба дава по-добри резултати. Оценка на независим дерматолог. Пробвайте Ревиталифт Лейзър и се убедете сами. Лореал Париж. Всички мразим януарския студ, но всички обичаме януарските намаления.
този месец неустоими отстъпки от мебели Виденов. Вижте януарските ни предложения на videnov.bg. Животът тече в сегашно време. Децата често идват преди сватбата, а сватбата преди перфектния дом. Перфектният дом често идва преди правилния автомобил. Не този. Този. Перфектен момент за всичко. Не. Точният момент винаги се случва сега. Какво ти има? Сърбеше ме от дрехите и плаках цяла нощ. Тя какво направи? Шишето, пелените, песнички. И моята не разбираше, но педиатърката помогна. Обясни, моля те. Детският плач може да е причинен и от алергените в неспециализираните пръхове. Използвай Тео Бебе. Хипоалергенната му формула отстранява упоритите петна, а към бебешката кожа е повече от нежен. Тео Бебе. Препоръчан от Българската педиатрична асоциация. Фибанк представя Кой е по-бърз 2. В спорта, както и в картовите разплащания, бързината често е от решаващо значение. Сега плащайте навсякъде със своята карта MasterCard от Фибанк и можете да спечелите чудесни награди. Зимата винаги е по-вълнуваща с моята MasterCard от Фибанк. А голямата награда е VIP уикенд за двама в Банско по време на Световната купа по ски. Скиори. Фибанк, моята банка. Предаването не се препоръчва за лица под 12 години. Една страна, в която някои от водещите дисиденти биват убити, е страна, в която някой пали много лесно. Повечето хора мислят, че Путин е нещо като мужик. Мужиците са здравеняци от селата. Не са от хората, които биха отишли в Париж или в Лондон. Те са истински руснаци. Голяма част от руския народ иска лидерът му да бъде от този тип. Това са хора, които не се извиняват. Народът иска корав тип, който е напълно готов да те фрасне в лицето, когато те срещне. Бил Браудър, бивш съветник на руския хедж фонд. Когато Русия премина от комунизъм към капитализъм, от гледна точка на бизнесмена нямаше граници. Мигновено можеше да се натрупа състояние. Видях възможност в това. Направих инвестиционен фонд и инвестирах във фирми. Едно от нещата, които направихме, за да се опитаме да разберем ситуацията, беше да анализираме кражбите в Газпром. Установихме, че между 1996 и 1999 управлението на Газпром беше откраднало резерви в петрол и газ, колкото размерите на Кувейт. Щом споделих тази информация, тя създаде същинска политическа буря в Русия. Справях се чудесно като инвеститор до октомври 2003. Тогава Путин арестува най-богатия човек в Русия, заведе дело и позволи на телевизиите да го снимат за трешетките. Един по един олигарсите се върнаха в Русия. Отишли са при Путин и са го питали как да не свършат в клетка. От тогава олигарсите спряха да са врагове на Путин и му станаха бизнес партньори. От този момент интересите ми се разминаха с неговите и той се обърна срещу мен. Според мен Путин гледа по много манихейски начин на хората, с които работи. Или си с мен, или си против мен. Има много олигарси, които са прекарали много време в Сибир, други, които са избягали на Запад. Няколко бяха убити. От друга страна, олигарсите, които са направили това, което Путин им е казал, преди около 15 години, останаха милионери. И запазиха влиянието, властта и богатствата си. Путин удържа на обещанията си. Отношението му може да се обобщи с въпроса: какво си направил за мен напоследък?
На 13 ноември 2005 пътувах с самолет към Русия. Спрях във ВИП салона на Шереметиево. Бях отведен грубо в центъра за задържане на летището и ме заключиха за 15 часа. Депортираха ме в Лондон и ме обявиха за заплаха за националната сигурност. Влязоха в офисите ми, иззеха корпоративни документи и ги използваха, за да извършат огромна данъчна измама за $230 милиона. Откраднаха данъците, които бяхме платили от руското правителство. Наехме най-умния адвокат, когото намерихме. Млад руснак на име Сергей Магницки. Сергей разобличи престъплението и около месец след като свидетелства срещу тях, същите хора, които разобличихме, отиват в дома му, арестуват го, вкарват го в предварителния арест и го измъчват, за да оттегли показанията си. Вкарват го в изолатор, връзват го за леглото и 8 души с гумени палки го бият до смърт. Искам да отдам почетта си на Сергей Магницки, чието забележителен живот и трагична смърт са причината, катализаторът днес да сме тук. Путин и слугите му крадат пари в Русия, пътуват на Запад и си държат парите на Запад. Децата им учат на Запад. Хрумна ми идеята да им попречим да пътуват на Запад и да си харчат парите там. В Америка този закон се прочу като наредбата Магницки. Путин заяви, че най-големият приоритет във външната политика е да се спре тази наредба. Оцелихме ахилесовата пета на режима му. Изпращаме послание до Владимир Путин и до руската клептокрация, че такива злоупотреби с човешките права няма да бъдат толерирани. В отговор, Путин устрои процес през 2013 и изправи пред съда Сергей Магницки, когато хората му бяха убили в затвора. Изправи го пред съда мъртъв. Изправиха пред съда и мен, в отсъствие като втори обвиняем. В клетка в голяма руска съдебна зала имаше 2 празни места. Имаше съдия, имаше адвокати на обвинението, назначени адвокати на защитата, пристави, съдебни репортери, журналисти. И осъдиха и двама ни. За първи път в историята на Русия изправяха мъртвец пред съда. Нямаше какво повече да направят на Сергей, а мен ме осъдиха на 9 години в руски затвор в мое отсъствие. А ако Владимир Путин можеше да ме убие по начин, който не води до него, вече щях да съм мъртъв. Путин е бил подполковник в КГБ на служба в Дрезден, в източна Германия. Най-малко веднъж съм му казвал, че докато бях заместник директор на ЦРУ и се срещах с шефовете му, той е бил подполковник в Дрезден. Да се срещнеш с Путин е различно от това, което човек очаква. При всичките ми срещи с него, той никога не е повишавал тон. Понякога си служи със силен сарказъм. Държи се много делово. Той е сериозен човек. Поне според мен не притежава чувство за хумор. Министър Леон Панета, министър на отбраната, бивш директор на ЦРУ. Когато си начало на ЦРУ и на разузнаването, добиваш представа как действат хората, които са били част от разузнаването. Беше ми пределно ясно какъв е начинът на действие на Путин, защото те работеха като нас. Участваха в разузнавателни операции, в шпионаж, в опити да разклатят основите на страната ни по всички възможни начини. Той действа с презумпцията, че може да прави каквото си поиска. А когато някой се чувства по този начин, той е опасен. Когато погледнеш в очите на Путин, виждаш само КГБ, КГБ, КГБ. Владимир Путин е бил директор на тайната полиция. Тя е била организация, която убива, отравя, върши покушения, така че не се съмнявам, че всички покушения на важни личности, извършени в Русия, са получили неговата благословия, а може би и да са поръчани от него. В продължение на стотици години руската държава е използвала отрова като оръжие срещу своите врагове. Виктор Ющенко, бивш президент на Украйна. Целта ми не беше да създам политика
против руския език. Целта ми беше да създам политика, която да обедини украинската нация. Това беше основната причина да бъда поканен да се срещна с началника на украинските служби за сигурност. Честно казано, нямах абсолютно никакво желание да ходя на тази среща. Беше 10 или 11 часа вечерта и срещата вече беше приключила. Но на масата сервираха още храна и ме поканиха да остана и да я опитам. Това беше единственото ястие, което поднесоха на порции. Веднага след като го опитах, усетих много силно главоболие и ставаше все по-зле. 2-3 минути по-късно болката вече беше нетърпима. После лицето ми се поду и стана 2 пъти по-голямо, отколкото е по принцип. Кожата ми стана розово-синкава. Всички хора, които ни бяха поднесли това ястие на отделни порции, на следващия ден напуснаха Украйна и отидоха в Москва. До ден днешен следствието все още не е успяло да разпита тези хора. Когато разследващите изследваха особеностите на отровата и установиха, че диоксин, изпратиха проби до 4-те лаборатории в света, които произвеждат този вид диоксин. Единствената лаборатория, която не е отговорила до ден днешен, е руската. Лично съм молил президента Путин да помогне за премахване на пречките пред следствието и да осигури сътрудничество от руска страна. До ден днешен не съм получил отговор от него. След като приключихме изследванията, няма никакво съмнение, че състоянието на господин Ющенко е причинено от отравяне с диоксин. През февруари 2007 Путин беше на конференцията по сигурност в Мюнхен. Бях на първия ред от едната страна на пътеката, а Путин стоеше на първия ред от другата страна. До него беше Ангела Меркел, канцлер на Германия. А до нея стоеше президентът на Украйна, Ющенко, който смяташе, според мен с основание, че КГБ се опитало да го отрови. Лицето му беше в белези в резултат на този опит. Когато Меркел стана, за да приветства всички присъстващи, се оказа, че Путин и Ющенко са седнали един до друг. Тогава Ющенко хвърли на Путин поглед, изпълнен с неподправена омраза. Беше изумително. Какво е Украйна? Част от територията й е от източна Европа, но по-голямата част е подарък от нас, Владимир Путин. Искам да подчертая, че политиката, която Русия води днес, се диктува изцяло от Путин, във всяко нейно проявление. Научете как най-могъщата сила на съюзниците е помогнала за победата над врага с велики инженерни постижения във военното дело. Мегаструктури от Втората световна, участието на Съединените щати. Четвъртък от 21:55 по National Geographic. Във всеки от нас живее по едно дете, готово да се радва на хубавите и неочаквани моменти в живота. Новият Лоакер шоколад с сърцевина от лека вафла. Лека като свежия планински въздух, където е направен шоколада Лоакер с истински натурални съставки.
Открийте шоколада с сърцевина от лека вафла. Лоакер – сърцето на шоколада. Лоакер – истинска наслада. Замърсена околна среда, нездравословно хранене, злоупотреба с алкохол, цигари и лекарства. Не чакайте! Вземете Регенил. Активните съставки в Регенил доказано повлияват възстановителните процеси в черния дроб и жлъчката и помагат за изхвърлянето на токсините от организма. Направете основно прочистване с Регенил. А сега вземете новия, още по-мощен Регенил Хепа Форте. Включените в състава му есенциални фосфолипиди и витамини от група Б доказано подпомагат функциите на черния дроб. Търсете в аптеките. Пациентите с чувствителни зъби описват болката като една провокирана, остра, силна болка, която води до голям дискомфорт. В зъба се случва дразнене на нерва от термичен дразнител, каквато е, да кажем, студена или топла вода. Важно е да се обърне внимание на време на проблема с чувствителните зъби, защото той наистина може да се задълбочи. Препоръчвам паста Сенсодин, защото навлизането на пастата успокоява нерва на зъба. Тя наистина работи, помага на хора с чувствителни зъби. Ведра избра за вас. Ще раждам с секча и моят гинеколог ми предписа Омнибиотик Панда. Говори ли ти нещо? Познавам го добре. При секцио рискът от атопични реакции при бебето нараства. Знаеш, че Теди имаше сърбящи обриви, но виж, с Ники нямаме никакъв проблем. Значи си го пила? По време на бременността, а Ники от първия ден. С Омнибиотик Панда забравих за проблемите с Теди, а и избегнах коликите при него. Омнибиотик Панда по време на бременността и от първия ден на раждането за здрави и спокойни деца. Всеки ден е неочаквана комбинация от приключения. Готов ли си за нови предизвикателства? Не се отказвай! Презареди за приключения с Нескафе 3 в 1. Всичко започва с Нескафе. Мамо, защо вземаш неоангин, когато те боли гърлото? Неоангин е неогениален. Неогениален? Ще ти покажа. Обикновено причинителите на възпаление на гърлото са микробите. Неоангин се бори с тях, успокоява болката и възпалението и има приятен охлаждащ ефект. Неоангин е неогениален при възпалено гърло. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 6 годишна възраст. Преди употреба прочетете листовката. А има ли нещо неогениално за мен? Ново! Junior Ангин близалки за деца над 3 години. От Фьоникс Фарма. В ежедневието си искаш да имаш всичко, но понякога трябва да избираш. Или пък не. Always Platinum комбинира удивителна мекота с нашата най-добра защита. Always Platinum. Повече мекота, по-добра защита. Само сега до 33% отстъпка за кухни в Айко. Айко. Огромен избор. Сензационни цени. Постигнали сме огромен напредък в проектирането на самолети, но само една повреда може да доведе до катастрофа. Разследване на самолетни катастрофи. Нов сезон. Премиера на 28 януари от 21:55 по National Geographic. Предаването не се препоръчва за лица под 12 години. Надя Толоконникова, музикант и бивш политически затворник. Обичаш сляпо да се подчиняваш. Ти си човек-плакат с надпис «Да». Ти си ходещ лозунг. В момента хората, които са в опозиция на Путин в Русия, са взели съзнателно решение да жертват живота си в борбата с режима. Те са истински герои. В това число влизат и момичетата от Pussy Riot.
Те бяха първите хора, които Путин вкара в затвора за мирни протести. Трудно ми е да си представя, че това стана само преди 4 години, сякаш беше отдавна. Протест на Пуси Раят. Протестът е представлявал нещо средно между хард-рок концерт и молитва пред Дева Мария да свали Владимир Путин от поста му. Няколко дни по-късно участничките в тази пънк молитва бяха арестувани. Младите жени може да лежат 7 години за хулиганство. По новините от руската телевизия не споменаха, че влязохме в църквата, за да протестираме срещу Путин. Казаха на руския народ, че сме отишли там, защото сме против религията, което не беше вярно. Искам да поговорим за процеса и осъждането на Пуси Раят. Бихте ли превели името на групата на руски? Говоря за Пуси Раят. Не знам как е на руски. Може би вие ще ми кажете. Атаката им се отрази ужасяващо на всички традиционни религии. Като цяло смятам, че държавата трябва да защитава правата на вярващите. Няма да коментирам дали решението на съда е основателно и дали присъдата е подобаваща. В Русия има само един човек, който взима решенията, и това е Путин. Разбира се, че всички решения се взимат лично от него. Кореспондирах си с тях активно и посетих една от тях, докато бяха в затвора. Това беше ГУЛАГ, такъв какъвто го описва Солженицин. Видях за какъв кошмар става дума. Робски труд, лишаване от сън, недохранване, мъчения. Говорим за физически и емоционални унижения по 24 часа в денонощието. Много е трудно да не се пречупиш, макар че те издържаха, но видях колко близо бе Надя до ръба. Руските женски затвори са много по-жестоки от мъжките затвори. Имаме само един човек с власт и в женския затвор това е началникът на затвора. Наричаме го господаря и той наистина разполага с живота ти. Караха ни да работим по 16 часа на ден. Не ти дават да идеш до тоалетната, да отидеш да закусиш, да излезеш да пушиш. Имахме проблеми с лекарствата, проблеми с храната, проблеми с неофициалните наказания. Официално бе забранено на хората да говорят с мен, защото можеше да разпространя политическите си вируси. Но въпреки това, някои от тях ми подаваха бележки, други говореха тайно с мен. Казах си, трябва да направя нещо и започнах гладна стачка. Написах открито писмо. Беше публикувано в най-голямата руска независима медия. Започнах гладна стачка и официално имах право да бъда изолирана. Затова, когато ме изолираха, имах само неприятности и край мен нямаше никой. Заради гладната стачка по кожата ми започнаха да излизат пъпки. По цялото ми тяло и под косата. Под косата ми. Беше болезнено и беше доста страшно, защото не знаех дали след това ще ми останат белези. Досещате се, че шефовете на затвора и лекарите се въртяха край мен и казваха: ще умреш утре. Трябва да прекратиш гладната стачка. Те направиха нещо смело. Мисля, че платиха цената за постъпката си и се моля да ги освободят. Знам, че всички, които сте в тази зала, сте мои фенове и смятате, че те заслужават да бъдат освободени. Очаквахме да ни държат в затвора около 3 години. Когато ни дадоха само 2, си казахме, че не е чак толкова зле. Вероятно ни бяха дали толкова заради цялото медийно влияние и хората, които ни помагаха. Много сме им благодарни. Най-големият шеф е Владимир Путин. Сигурна съм, че той е наясно какво е положението в руските затвори. Да не говорим, че това е много удобно за него, защото хората трябва да се страхуват. Това е формула, която работи при всеки диктатор. Работи и при Путин. Жана Немцова, дъщеря на руски опозиционен лидер.
Путин е човек, който цени две неща в живота си – парите и живот. Човешкият живот не е ценен за него. Ние изобщо не сме съгласни с плана на Путин. Баща ми беше лидер на опозицията и вярваше, че неговата мисия е да се бори с Путин. Не с хората, които работят за Путин, а пряко с Путин. Баща ми се осмеляваше да се изправи и да се противопостави на Путин, защото не искаше страната ни да се подчинява на неговата дума. Любимите му думи бяха Русия срещу Путин. Трябва да кажем стига на идиотията. Длъжни сме да кажем Русия и Украйна без Путин. Русия и Украйна без Путин. Баща ми беше под все по-голям натиск. 2 пъти го задържаха за участие в протести, макар че бяха одобрени от градския съвет. Започнаха и кампании с цел оклеветяване на баща ми. Струва ми се, че тези, които говорят за диктатура, мечтаят за нея. В съвременна Русия тази мечта е непостижима. Този влак замина. Беше нападнат на улицата от някакви членове на прокремълско движение. Подслушваха клетъчния му телефон. Веднъж дори публикуваха личните му разговори. Представяха баща ми като национален предател. Той живееше под голям стрес, защото се смяташе за проруски политик, какъвто и беше в действителност. Свобода за Гари Каспаров. Искаше най-доброто за Русия. Бореше се за по-добра Русия и жертва много неща за това, а накрая и живота си. Още водещи новини. Един от най-големите опоненти на Владимир Путин, който миналата седмица заяви пред руските медии, цитирам, "Боя се, че Путин ще му убие", днес е застрелян в гърба в Москва. Мисля, че това беше голям шок за всички. Никой не си беше представил, че с баща ми може да се случи такова нещо. Единственият начин някой да извърши покушение пред Кремъл срещу най-обичания политик от руската опозиция би бил с официално разрешение и нареждане от Владимир Путин. Путин може да е много груб и вероятно неприятен човек, но от всички абсурдни места, където можеха да убият Немцов, това, че са избрали да го направят пред стените на Кремъл, е нещо съвсем типично за него. Путин е срам за Русия. След убийството на Немцов, ситуацията у нас се промени. Разбира се, промени се и отношението към Путин. Много малко вероятно е той да е издал такава заповед. Само че е устроил системата така, че това може да се случи и без него. Убиха Немцов буквално под прозорците на Путин. Това е много силен удар срещу авторитета на Путин и срещу способността му да контролира. Ясно ми е, че Путин е бил потресен от това, защото просто изчезна за няколко дни и не се появяваше. Смятам, че е разбрал, че не контролира своя заден двор. Демократичният избор, който руският народ направи в началото на 90-те, е окончателен. Владимир Путин. Платон, автор на снимки за над 20 корици на списание Тайм. Скоро някой ми каза, че съм снимал повече световни лидери от всички други. Не знам дали е вярно. Но властта ми е нещо много познато. Тя ме изумява. Няма друг като Путин. Няма. Той е различен. Той не се старае прекалено. Просто е такъв. И винаги има тихо и спокойно излъчване, пред което човек се чувства смирен.
Обадиха ми се около 4 седмици преди фотосесията. Поръчката беше от списание Time. Подготвяха човек на годината. Изпратиха ме в Москва. Не знаех точно кога ще снимам. Настаниха ме в хотел и ми казаха да чакам. И се започна едно безкрайно чакане. Ставаше все по-неприятно. Накрая, един ден ми се обадиха, че на другата сутрин ще ме вземе черно-кремълско БМВ. Движехме се по улиците на Москва и се приближавахме към внушителната сграда на Кремъл. Минахме край него и влязохме в мрачна и зловеща гора. Реших, че ще ме убият. Ще обясните ли какво е интернет? Netscape притежава 90% от пазара на браузъри. Пиксело на излъчването в интернет. Присъединете се към globe.com. Долината на успеха. Тази вечер от 21:55 по National Geographic. Спирала, която може повече. Маскара Мед Хиксел. До 7 пъти повече обем. Тонира и подпомага растежа на миглите. Подхранва и заздравява. Маскара Мед Хиксел. В аптеките. Ведра избра за вас. Аз съм най-добрата докторка. Аз обичам Исла. Тя помага на татко, мама и мен при болно гърло, кашлица и дрезга в глас. А за децата Исла Джуниор с вкусна ягода. 3 дни супер сделка в Била. От понеделник до сряда баничка с сирене или сирене и спанак. 140 грама, само 45 стотинки. И кашкавал от краве мляко Дилбер, само 99 стотинки за 100 грама. В Била. Представяме ви селце. Лютеница и майонеза селце. Олио и соев сос селце. Колбаси селце. Вкусът селце. Експекторанс номер 5. Лекарство с доказана ефективност при суха и влажна кашлица. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Съдържа течен екстракт от корени ружа. Преди употреба прочетете листовката. Сега само в Kaufland. Hip and Hops. Дрехи за деца от биопамук. За свободно движение. За най-добро постижение. За богато въображение. На ниски цени. Дънки за момиче и момче само за 14,99. Блуза с дълъг ръкав за момиче и момче за 7,99. Кецове за момиче 18,99. Kaufland. Хубава седмица. Контролираш всичко. Нищо не може да те изненада. Не изпускаш от очи ситуацията. Всичко си преценил. Предвидил. Нищо липсва. Премиум майонеза. Изострено внимание към детайла. Друго ниво на качеството. Премиум майонеза от Олинеза. Безкомпромисна или грижовна при температура? Бъдете и двете с Панадол Бебе. Той понижава температурата след 15 минути и е нежен към коремчето. Панадол Бебе. Лекарствен продукт с парацетамол. Без лекарско предписание. За деца от 2 месеца до 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Позволи си да се поглезиш. Животът тече в сегашно време. Децата често идват преди сватбата, а сватбата преди перфектния дом. Перфектният дом често идва преди правилния автомобил. Не този. Този. Перфектен момент за всичко. Не. Точният момент винаги се случва сега. В днешно време всичко се случва бързо, но не и когато имате главоболие. Норофен Експрес Форте действа бързо, като атакува източника на болката. Облегчава главоболието и ви позволява да се насладите на деня. Норофен атакува болката. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката.
поредният пациент без застраховка. Или 13-годишно момиче, което се бори за живота си. Това е бизнес, не благотворителност. Всички правим грешки. Важното е да се учиш от тях. Наистина ли ще го направим? Специализантът. Вторник от 22 часа по Fox Live. Почивката на живота ти може да се превърне в кошмар. Къде ме водите? Ще съжалявам за взетото решение до края на дните си. Разкази на ужасите от реалния живот. Арестувани зад граница. В четвъртък от 22:55 по National Geographic. Предаването не се препоръчва за лица под 12 години. Бях насред нищото, никой не знаеше къде съм. Изпитах сериозен страх. Накрая пристигнахме в, може би, най-внушителната сграда, която съм виждал. Не говоря за размерите й, просто изглеждаше страшна. Пред мен имаше стена с височина етаж или етаж и половина, по която имаше снайперисти. Погледнах нагоре и ги видях как се обръщат към мен. Снегът беше до тук. Аз бях с костюм. Държаха ме на прицел, а трябваше да извадя цялото си оборудване от багажника на колата. Помня как един човек сочеше с дулото си към всеки от обективите и казваше: "Отвори! Отвори! Отвори!" Треперех, носът ми течеше. Аз не съм Джеймс Бонд, не съм смълчага. Наистина ме изплашиха. Отново под прицел ме въведоха вътре в сградата. Отведоха ме в малка стая и останах там около 7-8 часа. После изведнъж някой почука на вратата и ми казаха, че мога да се подготвя в кабинета му. Взех цялото си оборудване и ми казаха, че имам 15 минути. Докато бързах да се приготвя, осъзнах, че ми трябва ток за светкавицата. Наблюдаваше ме цяла група бодигардове. И видях един контакт до бюрото му, но в него беше включено нещо. Отидох да си включа светкавицата там. Помня как извикаха: "Нет! Нет!" После един посочи жицата и ми показа къде отива. Тя минаваше под бюрото и влизаше в един червен телефон в стъклена кутия и с едно копче върху него. Това просто влоши още повече тази безумна ситуация. Почувствах се като бандит в кабинета на Путин. Люлеещите се врати се отвориха, Путин влезе в стаята. Мисля, че го придружаваха двама преводачи, които му шепнаха в ухото. Имаше и група от политически съветници и цяла банда огромни охранители с бръснати глави. Единият беше с белег от този тип. Дойдоха при мен и притеснено казах: "Господин президент, за мен е голяма чест, че съм в Русия и ако позволите, бих искал да ви попитам нещо, което няма нищо общо с политиката." Преводачите прошепнаха в ухото му. После всички ме погледнаха и попитаха: "Какъв е въпросът? Трябва да побързаме." Тогава казах: "Аз съм голям фен на Битълс. А вие?" Те му преведоха въпроса. После той погледна към преводачите и съветниците и им заповяда на руски веднага да излязат от стаята. Беше много рязък. Сякаш им каза: "Махайте се!" Останахме аз, Путин и неговите охранители. Отново не знаех какво ще се случи. Дали не бях направил нещо ужасно, може би не трябваше да се държа човешки и като обикновен гражданин и да не задавам въпроса, който много исках да задам. Той ме погледна и каза на почти идеален английски: "Обичам Битълс." Тогава казах: "Не знаех, че говорите английски." Тогава той кимна съвсем леко. Той не говори много. Мълчалив е. Но в очите му има някаква кристална харизма. Попитаме:
Какво искате да го направим? Помня, че докато фокусирах апарата, се опитвах да стегна ръката си да не трепери. Накрая се озовах на 3 сантиметра от носа му. Усещах дъха му върху ръката си, докато фокусирах апарата. Така, когато от тази позиция погледнах в очите му, видях власт. Тя беше хладна, беше спокойна. Никога не бях усещал такава власт. Имах чувството, че ми каза Русия преди всичко. На всяка цена. На практика Путин може да остане президент на Русия до 2024. Смятам, че той ще положи всички усилия, за да остане президент на Русия, докато е жив. Ще намери начин да промени Конституцията, за да могат да продължат да го преизбират. Така, както ставаше в Съветския съюз. Там резултатът се знаеше предварително. Той дойде на власт в велика страна, в много болезнен момент от развитието й. Тя не се беше възстановила от тоталитаризма, от комунистическия режим, не се беше помирила с паметта си. Той унищожи културата, като я върна в тоталитарното й състояние. И не знам дали Русия ще се възстанови от този период. Действа бързо, види ли възможност, решава да се възползва от нея, вярва, че като използва властта си, може да контролира това, което се случва. Само че не мисли за това, на къде вървят нещата. Мисля, че си е поставил мисия, която няма да завърши добре. Аз съм историк. И за мен историята на Путин е част от руската история. Руската история се състои от много поражения. Няма почти никой, който никога не е претърпявал поражение. У нас почти няма победители. Затова разбирам Путин. Това е... Уви, руската история е печална. Путин създаде мит за себе си, че ако не е на власт, ако той не е силният, цялата страна ще се разпадне. Руският народ заслужава повече. Русия също. Ако се отървем от Путин, това ще е само началото за Русия. Той стана президент, защото е обещал на Борис Елцин, че ще защитава семейство Елцин и всички пари, които то е откраднало. И спазва обещанието си. Днес в Русия никой не може да даде същото обещание на Владимир Путин и то да е реалистично. Лично аз вярвам, че ще напусне кабинета си с краката напред. С времето Путин убеди себе си, че не е просто руски президент, а че е бил избран, че Бог му е възложил мисията да възвърне величието на Русия. Студио Медиа Линк. От малък се интересувам от дивите животни и особено от хищниците. Казвам се Ксавие Глаудас и съм биолог, специалист по змиите. Те имат незаслужено лоша репутация, защото част от тях са отровни.
Дойдох в Африка през 2012, за да проуча шумящата отровница фюар. Тя се нарежда сред най-емблематичните видове на континента. Повечето видове се срещат предимно в развиващи се страни и са слабо познати. Проучването на биологията им може да спомогне за смекчаването на конфликта им с хората. Важно е да си част от семейството на National Geographic. Така учени като мен се свързват с обществото. National Geographic финансира Ксавие, за да научим повече за най-емблематичната африканска отровница. National Geographic е финансирал 13 000 стипендии за научно-изследователска работа по целия свят. Знаете ли какво е общото между тигъра и тапата на шампанското? Развиват еднаква максимална скорост – около 65 км в час. По-добре да ви гони тапа. Открийте вашето шампанско с бърза доставка на seawines.eu. Виното онлайн. Когато се върти, търкаля и опитва да се измъкне, слагането на пелена може да е предизвикателство. Гащичките Pampers Pants прилягат плътно от всякъде. Лесни за слагане, лесни за сваляне и осигуряват на бебето ти до 12 часа защита срещу влагата. Гащичките Pampers Pants, налични от размер 3 нагоре. Мечичална подвижна. Човек с моята работа не може да си позволи проблеми в гърлото. Когато спасяваш хора, имаш нужда от нещо наистина ефикасно при зачервено гърло, болезнено преглъщане и кашлица. Моето спасение се нарича Пропс прополисови пастили. Пропс съдържат прополис, мощен природен антисептик с успокояващо и противовъзпалително действие. С добавени екстракти от мащерка и лайка. А на внука си давам Пропс имуносироп. Пропс спасява гърлото. Привличат ни нови и непознати маршрути. Наслаждаваме се на различни стилове на шофиране. Но всички искаме да пътуваме спокойно с близките си през зимата. Подарете си сигурно и комфортно пътуване с моделите на Шкода. Само през януари са специални отстъпки до 15 500 лева. Шкода. Винаги сигурни на пътя. Шкода. Simply clever. Ако венците ви кървят докато си миете зъбите, може да страдате от заболяване на венците, а часовникът може би алармира за нещо по-лошо. Лош дъх. С времето отдръпване на венците. И накрая загуба на зъб. Спрете заболяването на венците с паста за зъби Пародонтакс. Тя е 4 пъти по-ефективна в премахването на основната причина за кървенето на венците. Оставете кървящите венци в миналото. Пародонтакс. Абофарма представя Флора – иновативна формула от пробиотици с пребиотици за деца и възрастни. Приемате антибиотик, не забравяйте Флора. Предстои пътуване. Задължително Флора. Измъчва ви стомашно разстройство. Трябва ви Флора. Страдате от нервен стомах? Доверете се на Флора. Пробиотици с пребиотик. Успешна формула от Абофарма за безгрижен живот. Търсете в аптеките и Флора Бимби за бебета и деца с добавени витамини от група Б. It's amazing to meet you. The three of you've convinced yourselves that you are superheroes. I don't belong here. Good for you. This is not a comic book. This is the real world. The bad guys are teaming up. I have to stop them. It's time to show the world we exist. A lot of people are going to die. Този януари се срещнете с злия гений. Стъкления. 18 януари в кината и IMAX. Само сега до 33% отстъпка за кухни в Айко. Айко. Огромен избор. Сензационни цени. А сега как ще му дадете лекарството? Така. Така. Или така. Ето. Това как го направи? Лесно. Двойната концентрация на Ибупром Оптима гарантира оптимална сила в половин доза при температура и болка. Сега и за бате. Лекарство без рецепта, суспензия за деца над 3 месеца, таблетки на стинка и грип за деца над 6 години. Съдържат ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. След кръвопролитието в Пърл Харбър,
Две могъщи сили започват съревнование, което води до въвеждането на някои от най-значимите технологични иновации в историята на военното дело. National Geographic разглежда останките от този тъмен период и разкрива тайните зад най-важните битки на Америка във Втората световна война. Мегаструктури от Втората световна. Участието на Съединените щати. В четвъртък от 21:55 по National Geographic. Постигнали сме огромен напредък в проектирането на самолети. Но само една повреда може да доведе до катастрофа. National Geographic проучва и пресъздава някои от най-тежките инциденти в историята на авиацията. Разследване на самолетни катастрофи. Нов сезон. Премиера на 28 януари от 21:55 по National Geographic. Предаването не се препоръчва за лица под 12 години. 80-те. Десетилетие, през което кабелът промени телевизията, а телевизията нас. Ще предаваме до края на света. Вече има канали за всичко. Това е QVC. Ти си Божие чадо. Ти си човек. И няма спасение от новините. Добри, лоши или други. Никога не сме разменяли партньора си. Никога. Не съм хомосексуален. И милиони американци искат едно. Искам моето MTV. Десетилетията ремикс. Най-великото от 80-те. Десетилетието на кабелната телевизия. През 80-те кабелните мрежи в Америка се увеличават от само 28 през 8...